Изобщо не искам да казвам, че си никаква моя версия по принцип. Не ми е приятно. Ти уважаваш по този начин това, което съм аз. Всички мои лафове вече станаха неприятни. Всичките мои лафове. Те вече нямат същата стойност, когато излезат от тази кривозъба уста. Мазно. Така мазно, като излезнат от твоята глава, аз повече не искам нито паточета да казвам, нито патенца, нищо не искам повече да казвам. Всяка твоя дума използва. Ами не искам да се сравнява такъв индивид с мен, разбирате ли? Може ли пък точно най-мазния, най-дебилния, точно той да реши да прилича на мен? Чакай сега, първо ще покажа. Чакай да видя как се спираше тая камера. Иде да ми ръкомахаш така. Ти ще стоиш сега мютнат винаги повече на прозорци. Няма да бъдеш качен, ти си наказан. За една година ти си наказан. След като ито ти, мои модератори, ти нямаш право да мютваш. Ама той не е мютнат. Нали ти обяснявам, той е на по-високо ниво от теб. Ти си иконома, той е модератор. Ти си иконом. Аз не съм мютвал никой. Пак ти казвам, аз не мютвам. Ицо ми е мятал Юнивърс на рождения ден. Ясно ли ти е? Знам, аз не съм го мютнал. Обяснявам ти, че не съм го аз мютнал. Нищо, че той ме предаде и си гледаха пишките там с кита и не знам какво. Аз все пак помня неговата подкрепа. Ама аз ти казвам, че не съм го мютвал. Преди да отиде да играе при кита с друг никнейм. Тайно. Не, ето не е мютнат. Аз не съм го мютвал. Нито е... Къде да е мютнат, бе? Ти си го мютнал днеска или миналия ден. И защо си го мютнал? Искаш ли да кажа на хората, защо си го мютнал? Защото се рекламира, сега ще пусна и клипчето. Защото се рекламираш твоята група в Телеграм, отново се опитваш да ме имитираш мен. Само ти нямаш 1000 човека, ти нямаш като нашата група 1000 човека, а ти си с някакви мижеви 40-50 човека или 100 ли са колко са. Виж сега, снощи първо казах на хората и той ти е написал следното нещо в чата. Защо след като си част от нашия лайв и всеки ден Колагин те кача на прозорци, ти в момента давни, нали се разбрахме нещо сега? Тя пак иска да бъде индепендент. Нали казваме, нещо... че няма да се гифтиме. Особено на 24 точки ние си го загасаме и с цъкания. И понеже благодаря ти все пак, моля те ни дейде. Искам да ме спокойно, аз съм те поканил да дойдеш. Не искам изобщо да има някаква облигация с гифтове. Твоето присъствие тук днеска, моля те. Добре, ще ме чуеш ли? И не искам хората да разчитат и да са свикнали само двама човека да играят. Само Теодора и само Дафни. Ние трябва да ги раздвижим нещата и малко да почнем да играем всички. 400 човека сме, можем да играем по-малко. С розички, ако искате. Айде да ги научим малко да играем всички с рози. Ето, Вяра ще играе с малко някакви по-големи гифчета, шапки, мапки. Теодора трябва да играе, защото Теодора си взе една доста голяма почивка. Добре. Не да ми подаряват тениски, ами да вземе малко да играе по аватарката. Кажете му да ме анмютне. Ицо ти е написал, защо след като твърдиш, че толкова харесваш Колагин и си в нашия вип, когато аз говоря, ти няма да говориш. Ще ти сваля целият профил, казвам ти. Ще ти сваля профила пак. Пак ще ти сваля профила целия. Искаш да забърни в OnlyFans, да влизаш и да умреш от глад. Не дей да ми се потиш. Не дей да ми се потиш и да ми се пъчиш и да ми се мъчиш. Ицо ти е написал, защо рекламираш групата си, в която си пусна отново мой клип, където лая като куче от единственото наказание, което някога съм правил в TikTok. Защо си пуснал мой клип? Ицо ти е казал, нали си в нашия абонамент, нали си всяка вечер Колагин те качва на прозорци и те рекламира, ти си пуснал клипа, където се гъза и където лая като куче, който знаеш, че ми е изключително неприятен. Сега слушай какво ще кажа. Знаеш какво ще кажа? Даже в този клип, който ти си ми пуснал, въпреки че аз лая там и се мъча да джавкам с този дезодорант в устата и се мъча да приличам на куче, аз изглеждам като холивудска звезда. А ти цял живот мечтаеш да си звезда, а си с статута на куче. Ясно ли ти е? Цял живот се мъчиш да изглеждаш като звезда, а приличаш на куче. Аз се опитах да бъда като куче и пак изглеждам по-добре и от Парис Хилтъновци, и от Бионсата, от Мионсата, от Марая Кери, от Нене Чери и от всички изглеждам по-добре от всички.
и от на Лайнел Рича дъщерята, и от на Майкъл Джексън, и от Джейсън Стейтъм, и от всички. Аз се опитах да се направя уж като куче да го изиграя и пак излезнах като холивудска звезда на този клип. Лицето уникално, тялото, газа, краката, всичко, всичко. А ти се мъчиш да си звезда и мечтаеш да си звезда и си със статута на куче. Изчезвай, изчезва тука. Чиба, махай се от тука. Кучо. Махай се, пес долен. Махай се. Къде е тази новата икона? Не мога толкова бързо да отворя. Ще те блокирам, казвам, че от другия телефон ще блокирам. Махай се от тук, не дей да ми праща, защото е сменената горе. Махай се от тук. И като ненормално пуска нарочно, че е по-бърз от мене 50 пъти. За нова битка. Казах ти, слушай сега, Лазуне, напусни моето стилно... Дойдох само да ти кажа, за да се изкаже моята гледна точка, защото ти очевидно, че говориш... Ще ти бъде прекратени абонамент и VIP и всичко. Виж, аз исках само да се изкажа гледната точка за това как са нещата наистина. Аз не идвам тук като да правиш... Защо ти вчера си рекламирал страница, в която ми се подиграваш? И не съм рекламирал страница, аз нямам такова видео, разбираш ли? Аз не съм качал такова видео за теб. Аз нямам достъп до такова видео за теб. В Google. Този линк, който го изписвам тук долу в коментарите, го... Така, какво е това? Значи ти рекламираш с другата проститутка. Ето ви двете проститутки, чакайте да махна къва. Двете проститутки, ето ги двете проститутки. Отново. Първия подарък ни е по 2, можем ли малко да поиграем? Не дей да ме имитираш, ти каза, можеш малко да поиграеш. Така ще разиграя. Целият ми речник е приватизирал, целият ми речник. Така ще те развърчеш и поиграеш ти. Аба виж, аз исках да ти обясна друго, че групата беше създадена за моят скъп. Този линк, който го изписвам тук долу в коментарите. Как да го обясна в случая? Ти рекламираш. Аз как да му го обясна в случая, че тази група аз се направих специално за моят скъп. В тази страница, която рекламираш. Какво си пуснал в страницата, която рекламираш? Аз такова нещо не съм качвал. Ето това нещо не е качено от мен. Даже пише как е Лашо в момента. Това е в твоята страница, която ти рекламираш вчера в лайфа си. Като отгоре пише това е в твоята страница, която ти вчера рекламираш в лайфа си. Нямам. И когато Христо ти го пише, защо ти си внася абонамент и всяка вечер си на лайв с нас, когато Христо ти го пише това в чата, ти веднага го мютваш. Мой модератор ще мютваш ти, Галошкин. Този е за блок. Така, искам сега. Знаете, че аз обичам честността, обичам изборите, обичам анкетите тук в TikTok. Искам всеки от вас да напише сега. Сега и завинаги. Трябва ли да бъде иконома погребан завинаги? Да или не? Ако се включи брояча с да, той ще бъде блокиран. Да ходи да мазни почвата. Мазен подлизурко, който постоянно се опитва да върви срещу мен. Да бъде ли блокиран? Колко да видя, колко са? Колко? Боряча се включи. Дай да бе колко да. Няма едно не. А не, 2 нета. 3 нета. Не, той само един Пенев пише един същ. Пенев, ще бъдеш блокиран, ти няма да се повтаряш. Папагал. Пишете само по един път. Махам ти, ще сменя сега постоянно нови профили, като ти надушим новия, пак ще го блокираме, защото много бързо ти ги надушваме новите профили ние. И ще идваш да сухтиш, ще слушаш лайфове, ще гледаш как да си водиш лайфа тайно. Ще си правиш всеки ден нов профил и така ще ме слушаш. Кажа друго нещо, аз се включих тук, за да коментирам. Докато не метнеш сега, ти като метнеш като Христо Юнивърс, пак ще те приема за малко отново. Ама виж, аз Христо е мятал Юнивърс, ти няма да блокираш и да мютваш Христо. Ама аз не съм го мютвал. Пак ти обяснявам. Защото ти прави забележка, че злословиш срещу мен. А си всяка вечер на прозорци, колко ме харесваш, колко ме обичаш и цял ден си на лайв с моя речник. Приватизиран. Ама да, това е така. Да, това е така, признавам. Но не съм мютвал Христо. Не съм го мютвал аз. Аз го показвам. Ей, чадни, аз не съм го мютвал аз.
Не съм го мютнал, аз имам модератор. Дете болно от синдрома на Даун. Какво пише тук? Какво пише тук? Защото беше заглушен. Не ме интересува. Кой го мютна? Кои са модератори в лайфа ти? Ето сега ще ти кажа кой го мютна. Веднага мога да ти кажа, защото вчера го проверих. Айде да видим кой искам да бъде махнат. Първо да му бъдат махнати модераторските права. Това е някой, който ми злобе и ми завижда. Кой е бил модератора? Ето Светослава Димитрова. Аз съм я махнал. Това е някаква грозна жена, която прилича на травестит. Да, тя го беше мютнала, да. Тя ли? Аз го Същата ли? Тя ли? Грозна. Да. Грозна като травестит. Да, и аз... И защото аз съм по-нежен и съм по-кипричък от нея, тя нарочно ми блокира моите модератори, защото тя ги знае кои са. Целият TikTok знае кои са моите модератори и знае кои са моите независими гифтърки. Да, и независимата и Теди генералката, която и тя ходи, и тя мята тайно, но за нея не смейте да ми кажете и да ми докладвате. Аз се блокирах, току-що я блокирах, освен че я мютнах, я ги блокирах. Махне от модераторски пост и даде бан, нали за лайфа? Да. Така, добре. Да. Но не, пак ще блокирам. Но да знаеш, аз не съм го мютвал, Христо. Съм давне мятала тайно по принцип. На Кита, но и на други хора. И на този... как беше, забравих му името сега, гледа как ми свъркнал такова. От Перник, където е. Пак ти казвам, много ще ми се обиди, че му забравих. Аз няма защо да го мютвам. Използвал съм твои реплики. Ако ти е неприятно да използвам твои реплики, окей, ще спра. Приемам го. И на Суза. Драмата, боже, драмата. Как можах да го забравя драмата? Чуваш ли ма? Не дей да откачаш, не дей да превърташ, почна стиковете. Не дей да ми превърташ, казвам ти. Добре, чуваш ли ма? Чувам те, ама не искам да те чувам. Добре, това, което исках да кажа, ако те дразни толкова твоите реплики, ще спра и с това. Ако това те дразни наистина, окей, ще се съобразя с теб. Обещава си, че от тук нататък аз няма ти дигам сега лайфа, да идват в лайфа ти да те проверяват. Сега ще спираш с моите реплики или не. Няма ми се правиш много хитър. Казвам ти, че ако това теб те дразни, няма да се мъчиш покрай мен да се вдигаш. Добре, ако ти наистина това те дразни тебе, окей, ще се съобрази. Мен днеска ми изпратиха лайфа ти, той 90% от посетителите в лайфа ти са моите хора. Добре, пак казвам, ако това нещо те дразни тебе и те напряга, окей, ще спра. И също така от тук нататък ти можеш да влизаш на лайф само когато аз пинкам. Добре, и когато работя. Само през деня можеш. Разбрах, хубаво. Ако те дразни... Ти вечерта не можеш да влизаш повече на лайфове. Вечерта се занимавай с OnlyFans. Не, аз с такова нещо не се занимавам. И без това го правиш тайно. Ти знаеш много добре, че аз такова нещо не се занимавам. Напротив, много добре знам, защото пак имам един 70 годишен приятел, където те е бал преди 2 седмици. Никой не ме е бал преди 2 седмици, аз преди 2 седмици даже не съм... 67 годишен мой приятел, имам пенсионер, който те е бал преди 2 седмици, между другото учител, много стойностен човек, но той те е бал преди 2 седмици в разлог, 67 годишен. И ти си герантофил, за мен ти си герантофил, ти имаш някаква слабост към възрастни хора. Аз дори не съм бил в разлог. Никога не съм бил в разлог. Ивайло Барбуков се качи тук на прозорци, каза за Кирил. Ами да, той е 80 годишен вече, може вече да е на 90, то Кирил, тогава не знам на колко е бил. Защото той е пълен лъжец, да, защото този е пълен лъжец. Много добре знаеш този сбръцкания Киро, дето един нисичък, много добре го знаеш. Не знам, аз тия хора ги чувам за първи път. Наистина не ги знам. Заклевам се да умра, ако някога... Ще показах тези разкрачените снимки, където си като гимнастичка, като златните момичета на Нешка Робева, разкрачени крака и с сезал с 2 въжета си завързан като гимнастичка. Искаш ли, че ги пусна тези снимки сега да ма баднат, ако трябва пак? Искаш ли да пусна сега, където си на шпагат, разкрачен с въжетата, разпънат от Кирил? Искаш ли? Да. Не са ми в момента под ръка тези снимки, по-нататък. Защото ги няма. Ми виждаш тук и независими хора, които изобщо не са зависими в моя лайф и дори не ги познавам. Казаха ми на Леден, че ти има снимки с някаква бутилка. Нямам такива снимки, не. Састика или там какво беше? Нямам. Хора, които даже нито съм ги карал, нито нищо. Нямам. И това е филм, който вече ротира в пространството от доста време и се потвърждава вече. Виж, обаче хората се напрегнаха, казаха да ги качиш, ако наистина има, защото те знаят, че такива работи няма. Аз такива неща наистина нямам. Така, за друго бях дошъл тук. Забранявам ти да съществуваш направо.
Бях дошъл тук да ти кажа. В смисъл да те питам. Ако не ти е окей да ми кажеш, да Не спра ми е с твоите окей. реплики и така Нищо, което е нататък. свързано с теб, не ми е окей. Добре, ето, спирам с репликите. Получих информация, че една от топ гифтърките ми от най-независимите е минала през лайфа ти. Това така ли е? Така е. Защо не си ми сигнализирал първи ти за това, при положение, че ти си във VIP абонамент? Защото нямаше къде да ти пиша. Защото Ти искаш си да ме я прикоткаш да стане твоя гифтърка, тя да не е будала. Не, ти си ме блокирал. Ти си ме блокирал в Инстаграм и в случая нямаше къде да Няма ти да ми се възгордяваш. Защо? Защото MoneyGun е 5 лева, а Universe е 1000 лева. Да, така И е. с мен няма да се сравняваш. Гифтовете на Дафни много точно и правилно показват кой съм аз и кой си ти. Ти си иконома. Аз никога не съм се Бе, хора, възгордявал. тук няма ли някакъв моп? Няма ли гифт моп или някаква палка за чистене или някакъв парцал? Няма ли такъв гифт? Ама виж, Само такъв да му давате. Виж, аз никога не съм се възгордявал тия работи. Разбираш ли? Никога не съм се възгордявал, аз даже и благодарих. Но ти няма и за какво да се възгордееш по принцип. Ти нямаш качества. Ма аз никога Знаеш не съм... защо, Лазуне, ти никога няма да станеш качествен хост тук в TikTok? Защото нямаш качества, бе, бейби. Добре, може да е така, добре. Окей, приемам мнението Елементарно. ти. Поне съм искрен с теб, приемам мнението ти. Разбрах, че теб те дразна твоите Няма реплики, да ме които имитираш. използвам. Това Да. е много обидно. Особено с разбрах. тая мазна муцуна. Това е много обидно, което го правиш. Разбрах, хубаво, приключихме с това, разбрах. Почвай да си имитираш някой друг. Имаш моето обещание и моята мъжка дума, че наистина това ще спре. Какво има? Какво? И моята мъжка дума имаш. Кое? Щом ти има? казваш, че не те Какво имам такова, твою? че те дразни това цялото нещо. Какво Аз имам ще- твою? Няма да повтарям на празно. Какво каза, че имам? Какво си дал? Имаш моята мъжка дума, че ще спра с това Ти нещо. имаш такава мъжка дума ти. Ти Да. Ето аз имаш ти и мъжка заявявам. дума. Да, заявявам ти от сега, че спирам да те имитирам. Божичко, Ето, заявявам го пред господички. хората, ти спирам да те имитирам. Щом това те Леле, се какво дразни, самочувствие? Той заявява, че има мъжка дума. да, защото ти искаш да спра с това нещо и аз ти Човека, казвам. който има фотосесия с коледна елхичка малка в газа му навряна. Мини елха. Сега за Коледа се е направил преди няколко дни фотосесия с коледна елха. И вие се сега чудите, що е разчорена отзади и крива тая елха. Вие знаете ли къде е била тая елха преди това? Добре, Има сега за какво фотосесия си за измисляш- OnlyFans с елхата. За какво си измисляш сега работи, които дори ги няма никъде? Няма да дукаш с екрана, защото само тебе забраняват, не мен. Не съм духал никъде в екрана, както виждаш, дърпам се настрани. Първото, Имаш което е. забрана, restriction за твоя лайф. Да, Конкретно не знам за- тебе не не знам ти пука, откъде защото ти по дойде. принцип си с 10 човека и на теб не ти пука и затова ми духаш тук в екрана, нали? Глупости не, както виждаш настрани го правя даже, дори не духам. Айде, в екрана. напускай. Та, не знам защо това цялото нещо те Ще те дразни. блокирам от другия телефон и ми праща едно след друго заявка за битка. Ама не, аз ти пращам, за да ги обсъдиме тия работи. Нищо няма да обсъждам с тебе, бе. Краля, Аз ти говори ли пращам, за си с да ги иконома, обсъдим бе? тия работи и да ти кажа и да си кажем веднъж за винаги, че това, което те дразни, аз ще спра да го Къде си правя. видял краля да обсъжда каквото и да било с иконома? Никъде, за това ти казвам. Ти просто ми казваш, на мен ми е неприятно това. Защо И си аз приел ти подаръка от Дафни? как да го изхвърля? Какво ти е пратила Дафни? Не помня, 2 манигана ли ми прати? Не помня. Сега спираш лайфа, сега след тази битка спираш лайфа, идваш в моя лайф и ми връщаш двата манигана на Дафни. Добре, хубаво. Добре. Веднага. Хубаво. 2 манигана ли ще получа нови записи. Който има записи да ми изпрати всички записи налични. От целия лайф. Ивански, здравей. 2 манигани ли са или нещо повече? Само да ти е пуснала Galaxy. Не, 2 манигана бяха. 2 манигана бяха. Значи идва сега и двата манигана си ги връщаш обратно. Добре, Разтваряш буските и връщаш двата манигана. разбрах, добре. Не бяха, казват тук. Имаше ли други подаръци? Напишете ми, лъже ли той? И пълнички някакви ми беше пратила, сега не беше само маниган, да. Бяха някакви пълнички. Връщаш си поничките, връщаш всичко до стотинка. Ама виж, аз не съм тук такъв връщач. За какво да ги Ще връщам? станеш и връщач, ще станеш за и какво вратар, да ги връщам? и приемач и всичко може да станеш Какво да ги ти. връщам? Ти вчера не И беше ли обръщач. този човек? Ти вчера не беше ли този човек, деца бие, че има 20 000 лева? Ти Сега няма се да стану. гледаш мен, бе.
Аз аз си пак ти начукам два казвам, кура ти в си газа и ти ли останал... си начукаш два кура в газа, бе? Не, аз ти казвам, ти си останал на моите 10 лева ли? Ти няма Ако с са мен ти да се проблем- сравняваш. Ма ако Янчето, са ти проблем тия 10 лева, аз да дойда директно ти хвърля един универс. Ми наистина, ако са ти проблем, кажи, сега ще зареди един универс и ще да ти го хвърля. ти ли ще заредиш универс откъде, бе? Да видиш, поне че имам Ти топките да не да си го хвърля. Христо. Ти да не си Христо. Както съм ятал 3 космонавта, ще метна един универс. Трите сме космонавта видяли са подобно долу нещо. един универс. Най-големият гифт, който ти някога си мятал в TikTok е малко коте на мен. Не, напротив. Когато Не да нямаше променяш лева, гласа да. като женски. Казва, Когато че имаш нямаше- мъжка дума. когато Не да променяш нямаше- така гласа. Ти да не когато си нямаше- давно да мяташ универси, бе. Кой си ти? Когато Теодора, нямаше лева ли? Теодора ни е казала и ни е метнала един универс, ти ми говориш за универси. Защо да не метна универс? Защо да не метна? Като мога да си го позволя, защо да не ги метна? Що да Сега, не какво го... искаш ти да ти метна първо аз един универс и да избягаш с него ли? Това ли искаш да направим сега? Ма не, Ти не аз можеш да искам играеш от тебе тази игра, нищо. миличък. Ти си Ама аз от тебе нищо не много искам. малък още за Факт е, тези че- игри. факт Това е, са че в игри момента- напреднали, които ние правим. Факт с е пецата. в момента е факта, че ти искаш нещо от мен. Ти искаш едните 10 лева. Ако си Да, останал искам за да тия мъкнеш 10 малко, лева, защото този писклив глас вече не мога да слушам и мое малко изтънявам в момента. От одеве си го слушам на гласови, но твой е вече направо писклив. ако си останал за тия 10 лева, кажеш, ще ги метна. Казвам ти, че искам да се върнат, възстановят сумата на Дафни, да се върнат парите. Еми, На добре, Сарагоса ако си- номерата ти няма да правиш. Ма тя Дафни е дошла да ме уважи мен. Значи ти трябва да ги искаш тия пари от Кита. Защото Да, тя ти беше се сподила и подиграваш, Кита. видях чата, пускат ти Не си едни благодаря. усмивки, защото взе да се развълнуваш, взе да крещиш и да коткодякаш. Дафни, Нормално Дафни е дошла, подкрепила му момичето. Какво да кажа? Какво да кажа? Аз казах даже, най-якото е, че аз казах, това е Дафни лъвицата от лайфа на Колаген. Аз дори казах, че даже представих, че е твой човек. Аз не съм казал нещо, което Не си примерно, казал от лайфа на Колагин, не де да лъжиш, казвам само лъвицата. имам Напротив, които казал лазят съм, по искаш село. ли да върна целия запис и ако не съм казал това Само нещо, ще казваш дойда. Дафни лъвицата, Колагин не се споменава никъде, Казах, само че му Дафни- използваш думите и репликите. Казах, Това че е. Дафни е твой Само ми човек. използваш целият репертуар, никъде не казваш Колагин. Даже забраняваш и казваш, в момента не е интересна страницата на Колагин, а моята. Защото и Не това са- ти написаха хората. Ти си рекламираш твоята телеграм група, те те питат, кажи на Колагин как е страницата, не твоята. Благодаря. Ама, И ти откачаш, че хората питат отново в твоя лайв, ти си рекламираш твоята телеграм група, те те питат за моята. Направо превъртяваш омболите и пак обели очите. Аз те видях. Трябва Ма ли виж- да го пускам? Искаш ли да си виж как ти става неприятно, когато питат отново за мен и всички те питат къде е краля, къде е краля. да, и аз им казах, че ти И в ти момента няма да обръщаш се пускаш, очите, че никой не те пита нищо за теб самия в аз лайфа. какво да споря повече, аз направо ми се надо главата. Аз му казах вече наистина. И Ето Дафни написа, че повече няма да влиза в твоя лайф. между другото ги казах откровено нещата. Ето Дафни написа току-що следното. По принцип съм независима и много добре го знаеш, но щом не ти е приятно, няма да влизам повече. Там не се ядосва и обичам те, Колагин. Ето това го написа Дафни. Добре, хубаво, аз не съм я задължил да Обичам дойде. те, Колагин, в ново съобщение. Ама аз не съм я задължил да дойде. Аз не съм я задължил да дойде, аз не съм изподелял лайфа. Дафни, стига си ма дразнила Не си. сега, де. Благодаря. Защо трябва да са гифти всеки път? Ние без това побеждаме. Не, щяхме да загубим. Тук добре направи. Ама виж, аз Дафни, човек, виж казвам... Добре, ти- Теодора вече наистина почва да ме ядосва. Теодора, защо не ме подкрепи малко? Не мога да разбера защо винаги когато Дафни играе, Теодора абдикира и напуска. Това ме дразни много. Аз ще имам ли някога ще имам ли две гифтърки едновременно по едно и също време аз? Или винаги ще трябва да си мерите вагините? Ама добре, ще ме чуеш ли за малко? Ще ме слушаш ли? Не, ти няма какво. Ти не си за слушане, нито си за гледане. Мисля само да ти Нито кажа, си за че гледане, Дафни, нито си за слушане. Дафни наистина е И представител. вземе вече да го измиеш този сурат. Има хора, какво да... Той си говори само той. В смисъл, как аз да кажа моята гледна точка? Ма човек, ти може направо, ако си забършиш е така с ръката и ще направиш един козунак, едни пържени картофи може да изпържиш от тази Добре, мазина хубаво, от лицето. добре, хубаво. Иди си изми. Ти може да направиш едни картофи на Макдоналдс, ако са залющиш. Добре, Десис, благодаря ти. Добре, чуй ме Може да сега. изпържиш един тиган картофи. Десис, благодаря ти. Добре, ще Как е ме на чуеш. Колагин групата? Той ще ви го каже. Ти миналия ден, нали си казвал моята група? Също ми пратиха, че си рекламирал моята група. Да, Сега казах я твоята следващото група. наказание. Всеки ден
между 12 и 4 след обяд искам да говориш за моята телеграм група. Каквото решиш. Добре, да идват, хубаво. да последват и така нататък и така нататък. Добре, хубаво. Това си наказан една седмица само. Айде, смилявам се, една седмица само. Добре, хубаво разбрах. Но друго исках да уточня с тебе, че Дафни нито съм я казал... И също така всеки ден да си миеш лицето. Тиротей, че не знам човек вече какво да кажа. Добре. Наказвам те с вода. Искам всеки ден да си миеш ти лицето с вода и сапун. Аз си почиствам лицето 2 пъти дневно. Ела по-наблизо да го видя по-наблизо, ела. Ето, нямам мазно никъде в момента. Нямам мазно. Нямам. Так нямаш, чуваш. Нямам, ето, то ми е сухо, виж. То ми е сбръчкано, сухо ми е даже, виж. Нямам мазно. Това не е мазно. Ма ти си като коледна играчка, лъскав. Друго исках да кажа сега в момента, защото ти започна с Дафни, аз се изнервих, защото наистина Дафни, аз не съм я карал. Косата му чак става като мокра, вижте това от мазното, чак му тръгва нагоре към косата. Става като мокър ефект. Все едно е с вакс от мазнотия. Добре, ще ме изслушаш ли да кажа това, което имам да кажа и да приключим вече? С тази миничийска уста не, където лапаш в OnlyFans. Поне за 10 секунди. Исках да ти кажа, аз на Дафни не съм споделял лайфа и Дафни гледай тази тениска, пак не е сменя от 2 седмици, гледай каква обратната извивка, каква е цялата. Сигурно изпи с тази тениска. Ти с тази тениска спиш, нали, по цял ден си сния на лайфа. Благодаря ти. Мерси. Кой знае какъв мирисан леше, гледайте как ма цялата. Тая тениска е носена поне от една седмица. Виж си вратната извивка, каква ти е бе човек. Ма нормално тениската е такава. Кой знае какъв си запотен отгоре с Санцо, кой знае какъв си вмирисан такъв наспарено. Направо мириша, в момента знаеш ли на какво мириша? На Tom Ford Blackboard. На такава стара ракла, неотварена ракла от 40 години. Мириша. В момента мириша божествено, точно след бани идва. С ризата, вчера бях с риза на лайф. Елика, здрасти, не знам как съм всеки ден с тази. Значи, още по-зле, защото ти си сменил един ден ризата и после пак си върнал старата тениска мръсната. Още по-зле. Тениската ми е изпрана с первол и след това изсушена в сушилната, да. Изобщо не изглежда на изпрана, нито на свежа. Имам сушилна, имам и перал. Поред мен ти спиш с тази тениска и само си се загърнал по-набързо с този анорак за лайфа, който е Абибас. Или там какъв е този? Адидас. Така. Оригинално ли е това? Оригинално е, разбира се. Откъде го закупи? Имате ли фирмен магазин там на Адидас? От Спорт Депо съм го закупил. Десис, благодаря ти. Добре, съгласен съм, да, продават ги там. Но не знам за какво ти си правиш тия грешни преценки за мен и за покажа сушилнята. Какво? Така, тук има човек Мустикар, който беше на времето модератор в самия TikTok администратор. Мустикар казва, внимавай сега какво ще направи, защото да не ти спре профила изведнъж. Мустикар казва тук да покаже сушилнята или спирам профила му до седмица. Сушилната съм я показвал, сега няма да показвам сушилната. Ти няма сушилна излага. Ти в момента лъжиш, че това имам е сушилна. Имам сушилна. Покажи сушилнята. Последния ми TikTok аз съм убеден, че ти сушилня нямаш. Последния ми TikTok е от сушилната, хората да отидат да го видят. Ето казвам. Последния ми TikTok, който съм снимал. Какъв модел е тази сушилня? Нова ли е? Сега ли се купи? Hotpoint не. 2022 година съм я купувал. Защо се фукаш с нея? Не се фукам. Това ли е най-скъпия предмет в къщата? Ти ми казваш за сушилната. Искаш да ти покажа моята баня? Няма другото хора, слушайте сега, аз ако ви покажа моята баня, сега така не става, това се получи изкуствено, трябва да намеря добър повод да ви я покажа. Ако ви покажа моята баня, според мен наистина ще се появят нови гифтери в TikTok-а ми. Наистина ще дойдат хора, които ще ме съжалят като Сузи Ди. Хора, наистина не разбирам за какво е тази злоба. Това е една тайна. При положение, че аз винаги съм постъпвал пичовски към него, винаги съм се държал добре с него, аз не знам за какво му е сега това омразно поведение. Не, видяхме вчера. Едно като сме се разпрекали. Моля. Защо така се пусна това съобщение, не мога го спра? Така, само да изтрия тук тия неща. Значи изпратиха ми видеоклип, където ти вчера си говорил срещу мен и вчера си качил клип с мен, където джавкам като куче, въпреки че съм уникално. Не съм качвал такъв клип, пак ти обяснявам, че такъв клип аз не съм качвал. Пак ти обяснявам, аз такъв... Ти рекламираш в момента група и клип, който... Аз нямам достъп до такъв клип. Аз не знам дори, че има такъв клип някъде. Как мога да разпространявам аз нещо, до което аз самия нямам достъп? По-добре да ги стрият тези снимки, да не се депресирам и да не ми стоят телефона. Не, че нямам доверие на който съм ги пратил, но то направо не е за показване.
Аз не знам дали ти имаш Нали ти казах след път, оная битка забравих да спреш лайфа, да дойдеш да ми метнеш, каквото е дала Дафни, всичко до стотинка. Не вярвам, че ти си останал на тия 10 лева, затова няма да ги метна. Ще ги метнеш, ти ги нямаш, боже, той ги аз няма. не връщам точки, съжалявам. Ти ги нямаш ли, нали университет ще да мяташ, какво стана? Шушляк. Ама, нали това ти казах, ако ти си закъсал за тия 10 лева, окей? Добре, както прецениш, давам ти 3 минути още да помислиш. Аз след тези 3 минути те махам. Ако ти не дойдеш да върнеш всичко до стотинка, няма да го върна, разбира се, това си... ще бъдеш блокиран. Това си е подкрепа на Дафни. Ще бъдеш блокиран. Ама виж, ти не си ли ти човека, който казваше да не се връщат точки в TikTok? Ето Дафни казва, да, искам си ги обратно заради теб, Колагин, обичам те. Ето Дафни го казва. Ти не си ли? Дафни да дойде... Знае, че не съм такава, но си ги искам обратно заради теб, Колагин, обичам те, Колагин. Ето, Дафни го пише чак. Дафни да дойде да го напише в моя лайф и ще ги върна. Хубаво. Ти не можеш да командваш Дафни какво ще прави. Ти не можеш да играе, Дафни ти играе на тебе по света. Добре, тогава значи е лъжа. Тогава значи е лъжа и ти си измисляш. Хубаво. Но ти не беше ли ти човека, който говореше да не се връщат точки в TikTok? А само ти знаеш, че това, което е било в лайфа, изобщо не е профила на Дафни, това е съвсем друг огледален образ и профил на Дафни. Това е друг човек, който ти е метнал манигън да ти се подиграва. И виж колко си тъп ти да не можеш да се усетиш. И коткоригаш там и се въодушевяваш, че моя независима гифтърка е дошла да ти гифти на теб. Това изобщо не е Дафни първото, което. Виж колко си прост. Добре. Това изобщо не беше Дафни, не е било Дафни. Някой друг е бил. Не видя ли левела? Не видя ли левела какъв беше? 38 левел. Видях, Боже, аз не знам на Дафни левела, той вижте как и знае левела. Аз не знам кой левел е Дафни. Знам. Майко мила, как ти ламти за парата, как ти ламти? Ти на Танче, благодаря. Диване, благодаря ти. Не ли са, Лазуни, аз не те приемам като конкуренция, плюс това нали, едното е мятане за подигравка, другото е моите гифтове са от уважение, симпатии и така нататък, и защото ме харесва, защото аз съм специален и така нататък. На тебе не ти е метнала тя примерно там 8-6-7 нали, юниверсали там лъва на комбо, не знам точно кому е метнала на кита. Аз не съм. Ще да се сърдя. На тебе ти е метнало за подигравка някакъв мънигън. Сега вече ще стане голям проблем и ще стане вече голяма драма, която вече ще бъде война на световете. Вече финална. Ако се направи такова комбо на някой друг да се метне, ако ще да е зависима, ако ще да е независима, как може да се скрие левела? Айде стигай ти като почнеш да се правиш на скромна ма. Стига вече, защо ще си криеш левела? Нали искаш да го даваш на благотворителен търг този профил по принцип сега? Сега пък ще го криеш. Няма да го криеш. Обаче даже аз не знам кой левел си, то гладник, то кошарин, ти знае левела наизуст, веднага го изстреля. Той следи и сухти. Мечтаеш тя да бъде твоя гифтърка, нали? И знаете ли какво вика миналия ден пак на лайв са го записали и той вика, защо да нямам аз като Глагин мои лични гифтъри? Да, и аз искам, вика, да си имам само мои гифтъри лични. Защо да нямам като Глагин и аз мои лични гифтъри, вика? Казах при теб, като бях на прозорец. Той на лайва си вика там на хората. Аз защо да нямам? И аз много искам да имам лични гифтъри, само мои, които да си бъдат само мои като Глагин. Не може ли да имам? Не може ли да имам? Не може да имаш ти никога. Ти няма да наскоро профил, ти казвам. 10 секунди свършва битката. Ти решавай какво ще правиш. Изобщо няма да идвам да ги връщам. Ако трябва да от картата на майка ти, не ме интересува. Зареди се от някъде. Аз не връщам гифтове. От на баща ти картата, от на майка ти 10 карта, откъдето искаш, ако искаш от на баба ти пенсията, зареждай тук и връщай всичко. Всичко връщай и повръщай. Аз гифтове не всичко връщаш и повръщаш. До стотинки. Аз гифтове не връщам. Аз ще правя, тук ще виж нататък сега какво се случи с тебе. Как ще паднеш ти и лайфа ти, гледаемо с двама човека ще направя да стоиш в лайфовете. Не, защо си толкова злобен към мен в момента? Аз какво съм ти направил? Такъв съм. Питам те, аз какво съм ти направил? Вече ти обясних, показах ти клипове, в които промотираш група, в която ме плюеш. Вече ти обясних. Мютваш и банваш моите модератори. Аз пак ти обяснявам, че нямам... Барка се с мои гифтъри, въпреки че това ти го спусна Теди Любомирова и Ицо, този фалшив профил, където ти си въобразяваш, че някой ти е гифтил и че с него тук не ми приеме. Добре, направо взема другия профил, хайде.
Ай, сега ще блокирам директно. Ама аз пак ти казвам, добре, искам да ти кажа... и напускай самичък тогава, защото те блокирам от другия телефон. Добре, хубаво. Излизай. Искаш, хубаво. Няма едно социално да пускаш като сириец. Ненормалник. Като някакъв сириец, братче, да не можеш да се отървеш от него. Едно след друго. Загря ми целият телефон. Така, даваме му сега точно 60 секунди. Ако до 60 секунди той не дойде, 60 секунди нещо, така доколкото вече ми стана ясно, той няма никакви неща в профила. Явно той ходи всеки ден и ходи и тегли по 15 лева от EasyPay. Така. Имаш точно 60 секунди да възстановиш всичко, което си приел нерегламентирано и без моето знание. Ако си лоялен към мен, ако твърдиш, че ме харесваш, съм твой идол и модел за подражание и не си фалшив, и не си лицемер, и не си подметка, и не си мазен галош. Ама защо да ти ги връщам? Защо това са средства, които хората са казали да дойдат към мен. Те са искали да дойдат към мен, не към теб. Защо сега злоубееш в момента? Напускай. Айде. Защо злоубееш в момента? Кой е виновен? Или връщаш 60 секунди точно засичам сега. 21:53. Засичам. Ако не дойде всичко да се върне до стотинка, той ще бъде изолиран и ще направя така, че лайфа му вече няма да съществува. По един или друг начин деликатно ще бъде закрит. Искам да видя сега какво ще стане. Чакам. Да го видя сега той като иконом. Нали казва, че е иконом? Ако наистина е такъв, какъвто казва и иска да служи и да бъде предан, той трябва да дойде да върне тук всичко, което е взел и приел без моето знание нерегламентирано. Къде сте видяли иконома някъде да взима зад, без знанието на шефа, да взима пари? Чистачката. Къде сте го видяли това нещо? Да, трябва да ми върне всичко на мен, а аз ще предам средствата на Дафни. Когато се качи някой път на прозорец. Има едни 1000 точки пак от мен още. Не може така. Чак като не се усетила, сега ще бъда нейната будна съвест. Чак като не се усетила там на място, че не трябва да мята. Много нагъл, да, много нагъл тип. Вчера е рекламирал групата си, в която ме плюе. Качвам мои снимки и видеа. Там, където се гъза и лая като куче. Въпреки че аз съм уникален там, като пукличка съм. Като ваденка. Така, добре, пускаме някаква друга битка тогава, да видим, ще има ли някаква битка или какво да пускаме. Искате ли прозорци да пуснем? Колко е часа? То още 9:55, добре. Айде, пускаме да има, ако има някой. По-скоро ще чакаме. Той сега ги няма, ще трябва да ги гледате как се прави пред Дафни на социално слаб. Все едно, че сега ги няма в акаунта. Иначе щеше да мята Юнивърс. И той като те са запушените носове от Швейцария. Вика, мога и сега да заради един Юнивърс. Можеш ти. Той първо каза, че ще дойде и ще върне всичко сега след битката, обаче сега реши да се прави неинтересен, да има малко контент, да има малко биф. В началото каза по принцип и всичко ще да дойде да върне, обаче понеже аз малко преиграх и той реши той да играе и да опонира, но той не може да ми опонира. Ами защо му завиждам? Защото е много по-известен, по-интелигентен и по-красив от мен. И много по-добър хост в TikTok. Затова му завиждам. Те са запушени носове тия двете сестри, обаче да ви кажа, отдолу дупките са им бая отпушени. И на двете. Носовете са им запушени, обаче отдолу са бая разработени отпушени. Става течение даже. Защо никой не обръща внимание на Дафни? Кой да блокирам?
Защо ме visible restricted, защото нямам снимка. Добре, пускам снимката. Сега ще сме колко минути? 5 минути. Рестрикнати. Който не напише на Дафни: здравей, Дафни, добре си дошла, в коментарите ще бъде блокиран. Защо Дафни каза, че някой не е обърнал внимание? Кой е този да го санкционирам? Николай Н. Ма Дафни, ти нали каза, че Николай Н е пак, че се е вселил в него пак този Сарагоста, бе? Ти пък сега стана приятелка с него, не мога да те разбера. Нали каза, че това, че в Николай Н е вселен твоята Сарагоса, с който не се познавате, доколко стана ясно от деца. Здравей, мила Дафни. Ето това вече ми хареса, това е много шлятко. Здравей, мила Дафни. Дафни е топ тигрица. Здравей, Дафни, добре си дошла. Здравей, Дафни, добре си дошла. Сега отварям тук 450 човека, който не е написал нещичко за Дафни. Може да е Дафни сърце, да съдържа името Дафни и да напише нещо в коментарите. Ще бъдем от Вяра. Вяра излиза като четвърта, не знам защо. Вяра, ти написа ли нещо? Знам, че не обичаш да бъдеш командора, наказа миналия ден, обаче ти написа ли, поздрави ли твоята колежка Дафни, с която си пазите гърба, когато някой ме атакува? Вяра, защо нищо не си написала? Пак ли правиш бижута? Пак ли продаваш бижута, Вяра? Защо не внимаваш в лайфа ми? Верчони, ти украси ли ухата вече? Кога ще видя на лайф? В смисъл да видя ухата ти, де? То пък не спря да ми праща покани едно след друго. Това е наистина ненормално, това умопобъркано. Ще идва тук, ще го качвам на прозорци. VIP абонамент, че иска тук да проси от хората и от моите гифтари, от Кечи му даде VIP абонамент, му подари. Само и само да се намърда в лайфовете и всичко да слухти, да си записва. И вчера ще пусне то лайф, ще се рекламира някаква група в Телеграм, в която група той пуска мои снимки и клипове. И Христо е влезнал в групата и е видял моите снимки и клипове и му пише съобщения в чата. Защо, Лазуне, след като си всяка вечер с нас на прозорци, Колагин те качва и си във VIP абонамента и така нататък, ти пускаш клипове на Колагин? Защо? Защото той сега Дафни миналия ден или вчера или днеска е било, не знам кога е било точно, не видях датата. Минала е Дафни да му метни 2 манигъна и той сега си мисли, че може да ме дискредитира, да ме отстрани. Веднага пуска атака с мои снимки и с мои клипове. Той си мисли, че в момента може да стане Колагин. И кой му дава тази надежда? Дафни му пуска тази зелена светлина с 2 манигъна на Тоста Пунгер. Той решава, че с 2 манигъна ще стане Колагин. Ето за това казвам, Дафни, че ти си правиш жигера, правиш си майтапа с хората, подиграваш ги, забавляваш се или просто се забавляваш, да не е нужно да ги подиграваш, обаче това се приема като една различна индикация. Това на него вече му индикира: аз получавам money gun, аз печеля тази битка текуща в момента. Тук е Дафни, която, тя не е гифтърка на Колагин, нали? Тя не е моя лична гифтърка, тя е независима по принцип и даже, то вече го запомнихме, даже да го махне от името си, ние винаги ще я помним като Дафни Independent, нали? Така или иначе, ние си знаем, че тя вече е независима, но той, вижте какво си казва, това е гифтърката на Колагин, бившата, която сега вече е независима. Аз печеля тази битка, както Колагин печели битките. Аз говоря като Колагин. То утре може да реши да бъде следващия Колагин. Което няма как да стане, разбира се, защото трябва да се смени тялото и главата. Всичко. И мозъка, и всичко. И душата, и сърцето, и анала трябва да се подмени. Също. Ето, вие така им вдъхвате надежда и им дават един фалшив оптимизъм. Разбираш ли колко е важно това, Дафни? Не става въпрос за тези 10 лева, за 2 по 5 лева са тия манигънища. Става въпрос, че вие им давате, ето той вече днеска е със самочувствие. Той днеска образува цели изречения. Вие знаете, че по принцип той заеква. Сега е изчезнало и заекване, и тиковете му тези нервните. Всичко е изчезнало.
Той вече днеска идва със самочувствие. С анцуга от Adidas, който се купил от фирмен магазин. До миналия ден беше с някакви анцузи, айкото, майкото, кокото, някакви такива анцузи. Runners, сега днеска вече той е с фирмен анцуг на Adidas. Бил си правил киселини, не знам си какво. Вие го накарахте той да се помисли като мен. И какво сега той, докато аз си спинкам или работя, той ще се пуска в това време и вие ще отивате там и ще се изсипвате всичките в лайфа му. Между другото, Христо също ще бъде санкциониран. Христо също ще го санкционирам, защото той как е направил този клип в лайфа? От сега нататък ще бъдат санкционирани и тези, които записват. Защото колкото има вина Дафни, че е била там в лайфа, толкова има вина и Христо. И генералката, която съм сигурен, че и тя е била там, обаче без да влиза в лайфа на завеса. Убеден съм и, че генералката е била там да сухти. Всички ще бъдат блокирани, които ги видя сега като имена в чата, че са писали. Всички ще бъдат санкционирани с блок. Без Дафни, разбира се. Само Дафни и Теодора няма как да ги санкционирам никога. Ами 100% си била Теодора и ти там да сухтиш, както винаги правиш инкогнито. Само обикаляте по другите лайфове. Само обикаляте. Ей така му напълнихте лайфа да му стане с 20 човека. Ето сега ми пращат от тия 40 човека, където е дигнал, 39 са хора от моя лайф. Той говори като мен, имитираме мен. На мен ми е изключително обидно това, не ми е приятно някой да ме имитира. И то като някакъв шарш, разбирате ли? Той не е някой готин човек, който да ме изкефи, че се е вдъхновил от мен. Това е пародиен образ. Извиняйте, не желая точно Лазун малумното да ме имитира мен. Това ми е обидно. И аз ще предприема съдебни някакви мерки срещу това. Това да не те омаза пак някой слайнама. Трауриш ли? Това пак ще иска сега пари за найема, защото наближава. Да не е умрял някой от вашите. Пара ли искаш пак, ма? Пак ли ще просиш? Кучето, пъскай! Не ти го отрепа това куче, не стига, че му чупи преди години крака, ами гледай какво го направи това куче. Ти си самата цялата като куче, между другото, в момента. Това се опитват да ме